Почна хора, аз съм Зиндзана и днес исках да ви съобщя, че вече спирам да снимам в канала, нали, Фиго. Вече си направих нов канал, защото не мога да си сменя името. Ето ми канала. Долу в описанието ще има линк на канала ми. Ето там се Фигото и да, Амазина си смени канала, но забравих как се казваш канала му. И той е Deadpool Gamer е Underlord и той вече ще снима този канал. Нали, ние сталким с него. Нещо ми прати Кея за Камтасия. И кажих здрасти на YouTube. Хай! И да, хора, това беше. Надявам се видеото да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. И долу в описанието ще има моя скайп и скайпа на Underlord, т.е. на Deadpool. И това. Нашите нови канали. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.